Гощем улиците жадно. На стъпки хиляди шума изпият. Изгрява месецът и става хладно. Студени истории, плаче да пеният. Китарата. Най-великото събитие на летните ми дни. Когато чуя да свири китара, цялата изтръпвам от възторг и наслада. И в този миг аз съм светла и добра, като самото лято. Ако знаеш как искам да се науча да свиря. По цели часове си дрънкам на китара разни песенки. Но искам да се науча да свиря истински джаз. Кажи ми, може ли, за какво мечтаеш ти? Мечтая да живея в дом, който да побира цялото море. Цялото, с всички миди, риби и плодове. Мечтая вечер. Вместо нощни лампи. Да ми светят фарбата с огнени очи. Да спя в легло, направено от пясък. А колко чудно би било да бъда корали от миди моя поглед и вместо да заставам пред телевизор. Да гледам как морето разлива течно синьо стъкло в бялата си пясъчна длан. О, представям си безбълните разплакани черупки, да косват ми със своите чернота.
но то започна да изтича от мен и от моя бургас, като пееща вода. Тежко ми е! Колко много, много пих от нея! Бели стъпки, нежни като котешка седа. Още за червената му песен пеят. Жадни сме. Къде е лятото? То ни даваше и топлина, и сол, за да сме живи. Отиде си. Сега, Сумяна, пак идеме да се разходим. Пак се смеем, пак ни е весело, но нещо ни липсва. И аз съм сигурна, че това е лятото. Нашето хубаво, добро лято! То си е отишло. Изсъхнали албански аз прибирам. С дъха на сол, на пясък, на скали. Морето е горчиво като бира, че трябва с него да се разделим. Лятото! Лятото! Мирише ми на лято, което съвсем е прегоряло. По улиците вече метачките събират чумата на купчини и я падат. И димът. Това вече е съвсем мирисът на есента. Избяга от морето радостта, по-кротка от горчива морска тръпка. Луната побледнява като сол, а въздухът пърлив е от студено. Лятото! Най-тъжното е, че Луна паркът си отиде. Вече наистина го няма. Разходихме се с Румяна до там, вдигнали са всички колички. И касата, където продаваха билети преди. Лятото отишло си е. Купихте ми много яки. За първи път нося такова нещо, за това много се радвам. Чудя се да се го шумолили, да се го целувам ли или да си слагам качулката. После ми отрязаха косата на черта. Това ми е страшно неприятно. Все пак, всички ми казват, че с дълга коса съм по-хубава. Една жестока ножица с крясък отхапа злобно моите коси. Разпръсна ги по пода като пясък. Кърпа ми вече нищо не краси. Въпреки това ми се ходи на училище. И на мен! На мен пък не. Но каква ще съм ученичка? Хич не знае, като свикнах все по разходки да ходя. И така. Днес е 15 септември. След тържественото откриване на новата учебна година, отидохме с няколко момичета край морето. Така ми се прииска да го пипна, че изтичах с обувките през пясъка и една вълна ме спря на брега. Море, пусни ме да те пипна. Малко по-тъмно може.
можах да отговоря и се измислих, че не съм имала много време учебник, затова сега уча всички минали уроци. Тя ми каза, седни си и ми писа двойка. А иначе добре си живея, но някой път така ми се приисква да избягам от всички тези думи и числа и вятър на гърба ми длан да слага, да тичам с автобусни колела. Вчера ни върнаха контролите от събота. Имам 5! Страшно ми е чугливо! Впрочем не сега, а вчера, като ни ги върнаха. Но не искам да говоря за това в момента. Снощи по радиото слушах страшно хубави песни. Най-живата улица, най-младата улица в моя Бургас. Тя винаги грабва с хвата си всяка умора, умора. Вече стоим с Майя на предпоследния чин. Когато ми доскучах някой час, мислим колективно рими на дадена дума. Например, в часа по география, когато ми писаха двойка, измислихме 102 рими на думата циклон. Тогава аз забравям за урока и моите разтворени очи се пълнят мигом с хиляди посоки. В такива часове аз тихо бликам най-искрените свои стихове, но чуя ли, че името ми викат, ги скривам като малки грехове в очите си. Ах, как хубаво горещо е с тяхната червена светлина! Но днеска, след родителската среща, те всички се превръщат в вина. Понякога ми се приисква да се превърна в малко къщите Бешир. Съвсем малко, почти незабележимо. Да стоя бяла като Барсово перо на дъската. Никой да не мисли за мен. Да чувствам как на сълзените от вълнение длани на изпитания ме мокри и правят нежния ми прах още по-гъст. Аз ще целувам развълнуваните пръсти и с радост ще раздавам топлата си плът на разни формули и доказателства. Много, ама много неща станаха в нашия клас. Опознахме се вече почти. Чудно ми, как може изобщо да станат толкова много неща за толкова кратко време? Какво има? Какво ти става? Изгониха ни. Бяхме невъзможни. Смехът ни бе решил да ни е враг. Избухна! Избухна между текстовете сложни. Разрошен и подкупващ. Смехът ни стана враг. Смехът ни стана враг. Ей! Здрасти. В клас изгасва тока. Става тъмно. Шумът изригва като силен огън. И всеки смях като пътека стръмна. Повеждаме на някъде. Повеждаме на някъде. А даже как завързваше добрите химикали с невидими конци, вълнуващ син. И смехме се, просто не разбрали, че не е лодка синия ничим, че часовникът не е палачо, със смешен нос с голямата стрелка. Но строгият учител не усети красивото в пъстрия ни смях. Изгони ни. Ние бяхме невъзможни. Но в дните, в тебеширения прах, в контролните объркани и сложни, аз пазя спомена за този смях. Напоследък много се отпуснахме в училище. Снощи мама, преди да отиде на работа, ми донесе 2 пици
Подейства ми ободряващо. Ама как ще я поправя, не ми се мисли. Всеки ден се повтаря все едно и също. Ставай! Ставай! Ходи на градина! Ходи! Трепери в час по планиметрия! Трепери! Пъчи се по литература! Пъчи се! Връщай се! Учи! Чисто и просто. Много е скучно! Умората изопва своите жици. Ръцете, вдигането си раздали. На трудното изпитване влажнеят под бялото сърце на тебешира. Най-силната умора. Тя е моята. Тя идва винаги, когато в клас звънецът се забави. И думите в учебника заскачат по ръцете ми. А как ми се иска той, звънецът, да пропее със своя петлюв глас. Звънецът ме целува рязко. Изрязва ми от тишината на училищния коридор някакво смешно, видимо цвете. Хуква му до весел, чука по всички врати, изкачва се по стълбите, премята се на кълбете от звуци, хвърля се с майсторството на лоба картист, някакви чудни, неразбираеми гами. Мил звънец, в училището, светлото си царство, ти винаги раздаваш, подаряваш. Как много ти дължим! И колко още ще бъдеш наш приятел и спасител. Очаквам като бряг и влак среднощен ще идваш. Чак прозорците наситил с летен звън. И нашата умора ще бъде победена. А когато ние станем мъдри и големи хора, ще пазим като светло лято. Светло лято! И чудно свеж ще си останеш в нас. Пъстър като радостен вид. Изпил красотата на моите ученически години. И в училище всичко ми харесва. И уроците, и съучениците, И междучасията, изкарването с другарите ми. И изпитванията, и забележките за много примерно държание, и следобед подготовката, и гитарата, и вечер филмите, и сутрин в хладната стая, и тайното прескачане на оградата, когато закъснея за ведрина, И смеховете с Майя. и неделите с Румяна, и съботите с мама и татко. И отпечатването с писания, родна реч. и написването на нещо ново, и шестиците, И куплетите за учителите. Може би ще си стоя повърхностна или гонравна, но аз наистина обичам да скитам. Да идем понякога времето си. Обичам да са влюбени в мен млади поети. Да ме ухажват. Знаеш ли какво нещо са поети? Държат те само за ръка. Четат ти стихове и са чисти. Чисти. аз пък им посвещавам стихове, които за разлика от тях не показвам на никого. Някога съм толкова добра, че цялата изтръпвам. И боли ме. И вените ми, сплетени в гора, ме търсят много. Благородни ми. Но това са глупости. Днес мама срещнала Борисов от математическата. Той не знам какво точно е разправил, но има опасения да не се провалят, защото според него поетите били похотливи хора. Аз съм била толкова хубава,
Тогава як ме обземеш? Забивах ногти в раменете му, делях ръцете му, хапех зверски устните му. А той си оставаше същата порцеланова купа. Някога съм светла като мед. Тогава светли устни ме обичат. Понякога съм златен слънчоглед. Красив като главата на момиче. Понякога съм бяла и добра. Как рядко ми се случва да съм бяла. Изглежда съм влюбена. Всъщност всичко с него беше много просто и доста хубаво. Запознахме се на дискотеката на Боровец. Изневи денеца той дойде и ме покани за танцуване. Поласкана бях, че се спря на мен, въпреки големия брой красавици там. Все пак той беше най-хубавия. Всички го казаха. Когато започнахме да танцуваме, аз осъзнах, че много го харесвам, че бих танцувала с него цяла нощ. А после, като през сън усетих, че той ме целуна. Съвсем се обърках. После си тръгнах, дори не можах да го видя и да му се обадя, а писмата му бяха... Всъщност, аз получавам много, ама страшно много писма. Най-вече любовни, но повечето от тях дори не чета. Понякога, когато ми дойде на гости, някоя приятелка, с която се виждаме от дъжд на вятър, разпечатва ми писмата едно след друго и много се смее. Писа ми един младеж от Пазарджик. Много влюбен в мен. Писмата си ме обожава. Нарича ме звезда, прелест. Била съм божествено красива, негов идеал. Но, Че не получавам писма от Пет. Това също е вярно. ще посторея! Какво не бих дала, за да се докосна поне за малко до него? Да усетя ръката му върху моята или поне да налъхне от някъде неговият приятен одеколон. Вчера написах 2 писма. До Пазарджик и до Пер, швед. Ах, този Пер. Влезе ми в ума и толкова. Още от Боровец в дискотеката на Мусо. Спомням си лицето му, очите му, русите му коси. Цялата му обаятелна външност, но най-вече устните, момчешки леко напукани коси. Тогава бях плодяла от него. Сега само като си го спомня и нищо ме разкъсва отвътре. Бих желала в този миг да стъпна в пясък, обенял от доброта. Длани от морето да отдърпвам. Длани побелели от солта. И що на дълтата ми посегна, нощи като приветно ято, да не позволя да ме досегна и изгоря като листа. Прибрах се от училище и мама ми каза, че имам писмо. Попитах от кого? От чужбина. А тя вика, да. Когато взех синия плик в ръцете си, плаках с глас и сълзи. И ръцете ми отказваха да разпечатат плика. Така трепереха. За първи път разбирам колко са близко радостта и плачът. И ето сега. Той мълчи. Голям прас. Не съм умирала за него. Но ще видим сега какво ще стане. Боже мой! Дали всичко е измама? Дали той не ми пише така? Както и аз си пиша с други. Просто за по-интересно. Ах, къде е Швеция? На колко хиляди километри път? Защо на мен ми се падна да мисля за момче, което е
най-болезнено чаканото писмо в живота. Макар че още не съм го дочакала и дали ще го дочакам, кой знае. Но всъщност уникално е да очакваш нещо толкова хубаво, толкова далеч. Искам да си направя снимка. И да му я пратя. Сигурна съм, че рано или късно ще си кажем всичко, което може да се каже при такава кореспонденция. И може би един от двама ни ще млъкне пръв. Може би той. Нищожно нещо е човекът. Нищожно! Цял живот топли, бори се, създава нещо, но винаги в рамките на своето просто човешко съществуване. Никой не може да надхвърли. Уви, ако всеки човек беше по едно слънце, по една планета, Аз искам слънце цял живот да имам. И дланите ми винаги да падат. Да нося дъх. На слънце негасимо и буйно да горя. Да не догарям. Да казват, тя е слънчево момиче. Във вените и слънчево червени. Дъхът на слънце с кръвта и тича. Аз искам, щом издъхна уморена, то слънцето с мен да не изтине, а светло, като моята кръв червена, да блесне над земи и над градини. да липне между хората щастливи, за себе си и мен да им разказва. И аз ще бъда жива. Жива! Вечно жива. Вечно жива! Защото моето слънце няма да залязва. Не знам защо, но аз винаги съм била извънредно щастлива. Презирам онези, на които им трябва определен повод, за да бъдат щастливи. Или да се влюбят, или да постигнат нещо. Понякога щастието ми е било дори болезнено. Едва съм се преборвала с него, за да оцелея, за да не изнемогна от подлодяващото му сила. Щастлива съм, защото живея сред добри и обикновени хора. Мама, баща ми е рядко честен човек. Но най-парадоксалното у мен е, че страданието ми носи щастие. Има нещо велико в страданието. Нещо извисяващо. Просто живея много бързо. Знам, че ако го кажа на някого, ще ми помисли за ум помрачено. Но не знае защо. Точно така го чувствам. Аз живея много, ама много бързо. Имам чувството, че всеки мой жест, даже цели моменти, се повтарят за 100 път. Всичко. Всичко, което имам, което е мое, ми принадлежи много повече. Защото там, някъде в облаци, в луди лози, от мигли запазили дъх на сълзи. От морския дом на соления рак, от някакъв стар, омагьосен син бряг. Внезапно се ражда и тръгва към мен, не плах, сивоок, бледосинкав и тих, а жив, поразяващ неистов мой стих. Аз тръгвам след него и знам, че е мой. На моите ми си блестящия рой. Той грабва. Къде съм? Сънувам ли? Аз падам в някакъв бронзов бургас. Дълбоко. В хиляди живи води! В хиляди живи води. Звезди, делфини, невидени преди. Събуждане кратко на морския фар. Откривам чудена някакъв чар. Защото до мене разгърден и бос, реален и жив като ден и въпрос е моят стих.